Намирам се в квартал Бряг, където е центъра за психично здравни грижи в общността. Здравейте! Как сме? Добър ден! Аз съм на Танчето сина. Просто си правя една обиколка. Ти си сами, нали? Да. Тя си те споменала. Да ви снимам. Ето. Ама то видео става, така че може да пожелаете нещо хубаво на света. Да сте живи и здрави всички. Да, супер. Обичаме ви. Благодаря, благодаря. Да, това е бивше училище всъщност. И е наистина много спокойно място, в което хората, включително майка ми, се чувстват много добре. Страшно много ме впечатлява ето тази градина. Всъщност това са хора с особености в развитието, ментално, когнитивно, психологическо. Ето ги домаците, ама малко да валне, няма да е зле. И те тук получават една много подходяща среда, в която се развиват най-различни кръжоци. Често ходят на екскурзии. Ето реколта от лук. Тук сега съхне. Билки. Тук работят за подобряване на всякакъв тип умения. Социални, когнитивни, организационни. Аз откровено мога да кажа, че майка ми е друг човек, откакто посещава това място. Придоби самочувствие, има приятелска среда. Ето тук са направили един много як кът под навеса, а в момента са се събрали. Ето ги. Супер е мястото. Не се колебайте и подкрепайте социалните инициативи, не вярвайте на фалшиви новини. Това е прекрасно място, едно от малкото, където хора с по-особени потребности могат да ги получат. Може да пожелаете нещо на хората, ако искате. Да са щастливи. Да са щастливи, нали? Да живи, здрави, да имат много пари. За какво са им тези пари? Да стават богати. Къси! Щастието пари ли? Да. А какво е щастието? Нещо. Защото е по-важно от парите и самите хора от нас, които са там. Ще пожелаете ли нещо? Или? Аз не? Да, що не? Всички да са живи, здрави, той най-важно. Да няма болести, всички да са живи, здрави, той най-важно, да няма болести. Да, вчера я видях. Мариана, виждаш ли? Един път я видях само. Вчера се видях. И ние един път. Имаше много мило това, което направихте. такива картички. Аз един път, нали ми искаха От борово око, дето излизаха. Там бяха, имаха директорката, имаха Шатра и Василева. Везда до тук, да стим на море. Знаете, много поздравя на майка ти. Добре, чао. И да се излекува по-бърже. Тани, и по-бързо се излекува. Добре. Пак килоти. Как ти се стори, мамо? Беше ли приятно? Да. Много хубаво, нали? Да.